помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Иди, мачо без настроение, необяснимо за мен. След като сме лидери в шампионата, би трябвало да имаме нужното настроение, нужната скорост и агресивност. Това нещо липсваше в днешната среща. Въпреки всичко, така с многоходови и бавни атаки, ние стигнахме до 2 на 0. Имаме още 200% и гола положение, които отново липса на концентрация едно от тях при ней. Можем да решим мача изцяло в наша полза. И оттам, след 2 на 0, започнаха проблемите. И те свършиха до брязването на третия гол, където се принудихме да вкараме вторите страна, да променим схемата на игра. Накъса се така основно нашата игра, много брак. След 2 на 0 мисля, че подценихме мача от всякъде. С изключение на 2 на 3 състезатели, които се стремяха и се опитваха да вкарат някаква дисциплина, но беше невъзможно. Просто спечелихме един инфарктен матч, то пак благодаря на така на отличното включване на Евгений. Надявам се от тук нататък такива мачове да няма вече, защото би трябвало да има по-голямо настроение, по-голямо желание, себераздаване в мачовете, ако желаем наистина тази титла да бъде наша на всяка цена. Поговорихме след матча, ще имаме възможност да поговорим още веднъж с футболистите за този матч и за тяхната нагласа, но това е недопустимо за напред. Надявам се повече такива нагласи спрямо матча да няма от тяхна страна. Въпроси, колеги? На какво се дължи това оценяване, господин Младен, според вас? Ами всички очакваме, че Сакота ще победиме. И нормално беше след 2 на 0 резултата да стане 3 и 4 на 0. Имахме тия голови ситуации. И там нататък пак ще се повторя, започнаха ни проблемите, оттам започна така тоталното подценяване. Но въпреки всичко, така без тази агресивност и концентрация успяхме да победим, защото де-факто сме по-класният отбор в един слаб матч, който днес демонстрираха и двата отбора. Ние до този момент сме допуснали толкова малко голове, а като погледнем срещу кого допускаме голове, оттам може да видим при какви ситуации допускаме голове. Ние от почти всички отбори в зоната или над зоната на изпадащите сме допуснали голове. Всичките отбори са успели да ни отбележат голове. Това говори за неконцентрираност в определени моменти от игрови ситуации. Да, това е първият мач, който допускаме 2 гола. Пак говорим за концентрация. Тя липсваше от първата до последната минута в този матч. От какво е мотивто на смяната на Велиза Димитров? Може би след неговото излизане в средата на средата на хората по-сериозно от тези проблеми. Също време по човек, който посмени Евгений Гатунов, реши матча. Всичко е добре, когато завърши добре. Велизар знаем, че пропусна целият подготвителен период. В момента му липсва игрови ритъм и така малко по малко ще му даваме възможност да подобрява своята форма, да мога да бъде полезен на отбора, аз знаем какво е Велизар за нашия отбор. Един креативен футболист, който именно в такива моменти демонстрира своя характер на непримиримост и увлича и всички останали си цели си. И когато имаш в един такъв отбор 2, 3, 4 лидери, състезатели, нормално е в такива мачове да се обръщат мачове в наша полза, както и стана в днешния матч. Успяха да реагират, демонстрираха характер в последните минути и затова именно така усъмняха да обърнем матча. Емил Григоров има проблеми, така понатоварен повече отколкото трябва, пак още един футболист, който с нарушена подготовка и тия тренировки мачи му дадоха в повече, но следващия матч мисля, че ще бъде вече освежен и готов на 100%. Публиката беше изключително критична към действията на Маркиньос и Ней. Според вас има ли футболисти, които желаете да кажете така, от които определено сте доволен в днешния матч? Анализи ще правим, когато свърши последния матч, тогава вече може да анализираме индивидуално изявите на всеки един от състезателите. Сега в момента предпочитам да говоря отбора като цяло, като колектив, без да засягаме индивидуалности. Други въпроси, колеги? Желаете ли да коментирате претенциите на Радослав Раков по отношение на съдийството? Аз мисля, че матчът стана труден за свиране и въпреки всичко съдията се справи. Други въпроси? Въпросът може би извън матча, но на известен конфликт, който има между вас и Радослав Раков,
затвора не е решен в годините. Казахте ли си нещо преди мача, сега си мача, тук видяхме, че не се поздравихте. Предпочитам да говоря за спорт-технически неща, отколкото за всичко останало странично. Нямам какво да добавя повече по този въпрос. Други въпроси, колеги? Приключи ли сагата с Баризата на трябва? Не, но не знам, не мога да ви кажа. Имате ли идея как да изпоредите апатия за следващото? Мисля, че разполагаме с така футболисти с характер и тази грешка, която се допусна именно от така подценяване, не вярвам, че ще се допусне и втори път. Мисля, че те сами ще си вземат нужните пуки. Разбира се, ние ще коментираме на тази тема. Но мисля, че имаме достатъчно футболисти с характер и способности, за да може такива мачове да не се допускат вече. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.